Няма да гадаем пък. Обръщаме се към Добромир Живков, социолог от MarketLink, с когото ще ви представим национално проучване. То е финансирано и реализирано съвместно от BTV агенцията, проведено е сред пълнолетни граждани в страната в периода 29 април 8 май по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. Добро утро, господин Живков. Добро утро. Важно е, мисля, че повече от 150 дни, откакто управлението стъпи в длъжност, да видим как процесите, войната в Украйна, високата инфлация се така отразяват върху мисленето на хората, тяхното усещане и удовлетворението от развитието на страната. Можем ли да кажем, че има пряка зависимост между всички тези процеси? Разбира се, че има пряка зависимост и всъщност те са основните фактори, които въздействат върху това по-настоящем ние да регистрираме, бих казал, исторически ниски нива на удовлетворение от развитието на страната. Но нека да кажем, че освен този индикатор, също така хората и голяма част от българското общество, или иначе казвам 70%, определят също така като негативно финансовото развитие на техните домакинства. Тоест, вече имаме комплексни причини да се случи общия фон на недоволство и на притеснение и на страх, както ще видим след малко в българското общество. През личния пример и личните доходи. Виждам обаче, че тенденцията не е непрекъсната. Декември месец, януари, февруари, по-скоро има едно стабилизиране и задържане. Всичко тръгва рязко надолу от края на месец февруари и март. Да, разбира се, тук трябва да припомним отново, това е започването на войната, засилването на инфлационните процеси или по-скоро вече проявяването на техните ефекти върху буквално бюджетите и покупателната способност на българските домакинства. За това трябва да отчетем, че тези последни три месеца, фактически те съвпадат с няколкото на брой тежки кризи, в които пребиваваме. Влизате и по-дълбоко, изследвате емоциите на хората. Как изглеждат те с актуална дата? Социално-психологическата картина също не изглежда добре, защото тя отново отразява всички тези притеснения. Ние трябва да кажем, че все пак макроикономическа стабилност последните 10 години, в които доходите растат постоянно, сега вече виждаме инфлация. За първи път чувстваме ние нашия стандарт на живот застрашен. Притесняваме се. Дори COVID не успя да свали толкова ниско тези стойности. Но сега, както виждате, нараства разочарованието, нараства гнева, нараства страха. Нараства усещането за заплаха за сметка на надеждата, която беше така по-силно изявена с началото на това управление, с надеждата да бъде променен именно модела на управление на страната. Но всички тези кризи водят до едно повишаване, сериозно масово повишаване на тревожността в българското общество. Ако трябва да обобщим, надеждата се свива за сметка на тревога, разочарование и гняв. И като говоря за гняв, означава ли това, че когато гневът нараства, това може да се превърне директно и в хора, които протестират? Разбира се, да. Да. За момент все още не отчитаме критично високи стойности, които да ни карат да очакваме протести или някакъв вид друг гражданско неподчинение. Така че по-настоящем нещата изглеждат никак не е добре, но все още под контрол. Тоест не очакваме за момента някакви прояви на по-тежка радикализация в нашето общество. Да погледнем как изглежда и доверието към институциите, а след това ще го видим и на личностно. Това е класически проблем. Трябва да кажем, че е хроничен проблем, разбира се, за българското общество. Ниското доверие в институциите. Отново казвам и не веднъж съм го казва и във вашето студио, че това е основен ресурс за провеждане на публични политики. Когато нямаме доверие в нашите институции, съответно, ние трудно подкрепяме или дори понякога и не разбираме и отказваме да разберем защо се провежда една или друга политика. И виждате, че всичките показатели, които измеряме, се движат в горе-долу успоредна посока, в негативна успоредна посока през последните три месеца. Тоест, кризите са от всякъде. Ние също така започваме вътрешно да ставаме все по-тревожни, започваме да губим доверие и това естествено поставя в по-сериозни рискове като цяло българското общество. Успоредни процеси и при изпълнителната и законодателната власт, да. Можем да кажем и при двете се свиват. Честно казано, достигна за три месеца настоящото управление, имайки предвид кабинета и Народното събрание, достигна нивата, с които приключи кабинета Борисов 3, съответно 4
44-тия парламент. Тоест, в момента, въпреки този импулс, който имахме миналата година, есента, зимата, по-настоящем отново сме изправени пред този риск българското общество да не може да приема или дори да оказва в някои ситуации съпротива на решенията, които взима изпълнителната власт. Хората често отъждествяват политиката и през лидерите, през лицата, които водят партиите, да видим с какво доверие се ползват те, кои са хората с най-високо доверие и съответно недоверие. Румен Радев, той ли е единственият човек с по-голям кредит на доверие, отколкото президента недоверие? Продължава да бъде единствената политическа фигура с позитивно отношение между позитивния и негативния си позитивното и негативното отношение, но трябва да кажем, че също през тези три месеца той загуби, може би, около 7% от одобрението си. Тоест, поляризацията вследствие на политическото разделение, поляризацията вследствие, разбира се, на войната в Украина, която отново показва дълбоките разделения в българското общество по оста, изток-запад, най-общо казано. Пък и той има различна позиция тук от, да кажем, правителството. Да, и този сблъсък президента Радев в момента така не изглежда в добри отношения с нито една политическа сила, ако трябва да сме честни. И това така работи като така едни подводни течения по същия начин, както и към останалите политически лица, да компрометира доверието в него като политическа. Стефан Янев буквално преди дни представи партия Български възход. Тя беше учредена съвсем наскоро, той като неен лидер. Изненадва ли ви това, че той е на втора позиция? Не изненадва. Господин Янев, мисля, че беше с около 40-42% доверие, когато беше служебен премиер. В този смисъл има естествено известно отдръпване, защото той, бидейки служебен премиер, той олицетворяваше малко или много желанието на българските граждани за промяна на този модел на управление. Но сега виждаме все пак категорично добър резултат на фона на всички останали и естествено добър мажоритарен потенциал, който вероятно ще бъде трансформиран в такъв като партийна подкрепа за Български възход и предстои да разберем. И все пак той е преди лидер на опозицията, преди действащ премиер. Разбира се, което със сигурност прави впечатление. Имайте предвид, че господин Янев все още не е влизал в истински политически сблъсъци. Това, което видяхме като конфликт между премиера Петков и него в ролята му на министър на отбраната, беше само първата му политическа схватка. Те първа предстоят нови, за да видим какво ще се случи. С кредит на доверие от 17% и 68% недоверие към Кирил Петков. Имали ли сме премиери с по-ниско одобрение, които действат и управляват страната? Стигали сме до тези стойности, дори господин Борисов в някои моменти, в някои по-тежки кризи и скандали, каквито съпътстваха управлението на ГЕРБ, също достигаше тези стойности. Тоест, това не можем да кажем, че това е най-ниска стойност за някакъв период от няколко години, да кажем насам. Но все пак, усещането на българските граждани, което интерпретираме пред всичките тези резултати, е, че се чувства несигурност. Чувства се, че управлението все още в някаква степен се лута, прави грешки, поправя ги в движение, ако е възможно. И за това всъщност така се губи, особено в тези тежки кризи, усещането за силно и убедително лидерство в страната. Мустафа Карадайъ от лидерите с най-ниско доверие и съответно висок процент на недоверие. Да погледнем обаче електоралните нагласи. Те са прелюбопитни. Там има сериозна динамика. От последното проучване през месец април с вас говорихме. Как се променят нещата, ако ги хванем за един месец? ГЕРБ тогава за първи път изпревариха Продължаваме промяната. Сега обаче разликата расте. Извода е, че навлизаме в нов етап на фрагментация на политическото представителство в страната, което ще рече все повече хора се разпределят между повече на брой политически партии като симпатии. ГЕРБ остава горе-долу в орбитата, в която се движи през последните 3-4 години. Тоест, въпреки спада на Продължаваме промяната и въпреки тази криза на доверие в управлението, ГЕРБ не успява да генерира допълнителна подкрепа за себе си, което показва категорично, че тази политическа сила поне по-настоящем, преди евентуални каквито и да било следващи избори, вероятно предсрочни, за момента не успява да капитализира тази криза в управлението, докато виждаме Продължаваме промяната с плавен спад надолу, не толкова бърз, колкото виждаме при, да кажем, при премиера и при правителството, но все пак посока надолу. При останалите партии по-скоро виждаме запазване на резултатите от предишните месеци,
коалиции или иначе казано БСП някъде трето, четвърто място се борят с ДПС. Възраждане, разбира се, виждаме този възход на партията от изборите до сега, но трябва да кажем, че отново, въпреки възможността те да бъдат много чувани в обществото, те достигнаха този за момент резултат, извинявам се, около 9% и се задържат там. А къде е партията на Стефан Янев? Видяхме, че той е втори по доверие, лично такова. Точно така. Партията на Стефан Янев за момента е в графата други с резултат около 2-3%. Тоест, за момента поне ние не отчитаме все още съществен потенциал, пак казвам, за момента. Вероятно това ще се промени, имайки предвид популярността на господин Янев. За момента не отчитаме потенциал за влизане в парламента при евентуални следващи избори, но при тази динамична ситуация, вероятно и това ще се промени. Темата с войната в Украйна беше политизирана, въпреки заявките това да не се случва. Как обаче хората реагират на това? Имат ли по-категорична позиция за случващото се в Украйна от политиците, които доста се затрудниха в това да изградят национална позиция? Всъщност и българското общество не е много категорично. Категорично единствено по темата, че някак си предпочита да не заема именно категорична позиция, а по-скоро една умерена позиция. Но все пак, трябва да кажем, че през последните три месеца започва едно постепенно скъсване в съзнанието на българските граждани с тези дълбоко икономически и политически връзки, които имаме с Русия. И разбира се, на първо място виждаме имиджовата загуба за Русия от спирането на природния подаването на природен газ за България, защото 70% от българите категорично отдават това нещо на действията, разбира се, на руската страна и го определя като несправедливо. Едни 18% са склонни дори да припишат вината на българската страна, което изглежда дори в някаква степен парадоксално. След това трябва да кажем, че отново сме движим в посока на препотвърждаване на нашия геополитически избор, който бих казал, че през тези години не беше органично подкрепен. Тоест, хората приемаха вече на статукво в което ние сме, т.е. членове на Европейски съюз и членове на НАТО, но в ситуация на тази тежка заплаха, която имаме от война на няколко стотин километра от България, все повече започваме да се обръщаме към нашите евроатлантически партньори. Благодаря ви. Това казват хората в национално проучване, финансирано и реализирано съвместно от BTV и MarketLinks, проведено сред лица на 18 години в страната в периода 29 април 8 май 2022 година по методите на пряко лично интервю и онлайн анкета. Как пък отговаря властта, представители и на управляващите, и на опозицията, очаквайте след минути при нас подробности и в BTV новините.